аз ще бъда на благотворителния концерт и базар в помощ на Петко, защото някой трябва да върне вярата и надеждата на едно дете. Някой трябва да подкрепи семейството на Петко в този тежък за тях момент на изпитание. И този някой съм аз, си ти, сме ние. На 28 май аз ще бъда на благотворителния базар и концерт за Петко Юруков, защото нашата подадена ръка днес е неговото утре. Ще бъда на благотворителният концерт и базар за Петко, защото той заслужава бъдеще. На 28 май аз ще бъда на благотворителния базар и концерт за Петко, защото искрената съпричастност е дълбоко разбиране и споделяне. Тя ни свързва, дарява надежда и подкрепа. Аз ще бъда на благотворителните концерт и базар за Петко, защото Петко е нашето бъдеще. Децата и здравето са богатството на една държава. На 28 май аз ще бъда на благотворителния базар и концерт за Петко, защото да подадеш ръка в битката за живот е това, което ни прави хора. Елай ти, бъди надеждата. Аз ще бъда на благотворителните концерт и базар за Петко, защото първо сме хора, а после всичко останало. И да си част от великото усилие за спасяването на един дори още не започнал по същество живот е най-висша форма на човещина. Ние ще бъдем там, защото искаме да сме добър пример за децата си. На 28 май ще бъда на благотворителния концерт и базар за Петко, защото никой не е застрахован, че ще му се случи такова нещо. Това можеше да е моето дете. И всъщност това е дете на Панагюрище. Всеки заслужава пълноценен живот и Панагюрище може да подкрепи своите деца заедно. Нека бъдем заедно за Петко. Аз ще бъда на благотворителния концерт и базар за Петко на 28 май, защото вярвам, че положителната енергия, която се събира на едно място при подобни мероприятия, е не по-малко важна и ценна от финансовата подкрепа. Аз ще бъда там, защото съм преминал през същото преди 6 години и важно да си помагаме. Уважаеми съграждани, не се колебайте. Сега е моментът да покажем, че панагюрци сме едно сплотено и единно общество. Елате на 28 май в голямата зала на театър Дом Паметник, град Панагюрище, за да подкрепим Петко.